Днес, ограничавайки хората в свободата на словото им, просто се отнема шансът на цялото човечество. И аз си спомням тези коментари, както в нашия канал, така и в други канали, особено под форумите и конференциите. Хора, за какво говорите през цялото време? А вие просто си помислете, как бихте разбрали за това, ако ние не говорихме за него? Мислите ли, че някой друг на този свят би ви донесъл тази информация? Просто се замислете, защо централните медии мълчат по въпроса за климата. Ако се появи информация, тя е някак мимолетна, така че хората бързо да забравят за нея. Ако наистина ви е интересно да си отговорите на този въпрос, можете също да погледнете в новинарските бюлетини. Кога се говори за това? Между кои и кои